срещна с безброй лица, с усмивки раздели премълчани слова, с хора, които присъстваха по-леко и с други оставили по-дълбока следа. Не всяка рана се вижда по кожата, не всяка болка намира слова. Понякога хората крият в погледа цял океан от тъга. Понякога дълго не можех да схвана защо нараняваме тъкмо, когато боли. Защо се затваряме вместо да кажем страх ме остани. И дълго приемах за истина всяка студенина, всяка стена, докато живота не ми показа, че за тях стои нечия съдба. Мъдрост е да виждам човека отвъд думите, страха за гнева и сълзите в очите, да пазя сърцето си будно и чисто, без да заключвам света в рамките си. Мъдрост е да нося в себе си мир, дори когато светът е различен, да остана отворена, добра и свободна, без да пренебрегвам своята автентичност. Мъдрост е да бъда вярна на себе си, без да отнемам небето на друг, да вървя с разбиране през различията и да оставям правото всеки да бъде човек. Не всеки уме да казва боли ме, не всеки уме да търси ръка. Някой мълчи, а друг се защитава и все пак копне за обич и топлота. Живота не иска да бъдем еднакви, не иска една и съща следа. Учи ни просто да бъдем достатъчно смели и да носим с почтеност и обич своята съдба. И колкото повече гледам живота, толкова по-малко съдя и знам. Всеки върви към своята истина и все пак всички към едно се стремим. Към разбиране и мир, към място, където можем да бъдем себе си, без страх и вина. Да бъдем приети със своите слабости, да бъдем обичани без страх, да има до нас поне едно сърце, което да ни разбира до край. И днес се уча да виждам отвъд думите, да вярвам в доброто всеки човек. И докато уча уроците си земни, да вървя с разбиране и мъдрост напред, да помня, че всеки носи своята история, своите битки, надежди и страх, и че най-красивото, което мога да оставя, е повече човечност по своя път.